Над 1000 мъртви птици вследствие на новогодишната заря. Колеги, моля видео от погребението. Те ще си платят за това. Ко правим? Операция Динамо. Моля? Павлине, на погребение сме, не ме карай да правят циркове. Искам ги живи. Тръгвай! Опа, дай му! Да гърми! Да ходим в мола, да правим вандалщини, размерици всички на земята, това обир. Ами може, да, само да питам майка ми. Коста е мойка, аз ходя на моя тая, ай влез ми да видиш как почвам да бачкам отблизко.